Тестваме viral рецепти, за да не се налага да ги тествате вие. You add banana, egg, cottage cheese, cocoa, maple, mix it, pour it and bake it. You get this incredibly nutritious chocolate banana cake. Правим ли го? Да, правим го. Ще готвиме. Ще готвиме. Ще готвиме. Точно така. Оли сам. Давай. Сега. Гледай. Де ложичка. Айде си помена. И сега мачкаме. Държиш се с някоя капата. Мачкай. То прилича на една каша. Да видим дали е хит или шит. Не, шит. Може и по-добре. Шит.